Point Arena в Алтах. Първата и единствена на практика възможност за Съндърланд дойде още в първата атака. Удар по диагонала на... Още една атака на Дембеле. Рязко центриране. От джакпота с неговото привличане. Поле, стабилна намеса на Джон Ошей. Паслак след това не можа да продължи атаката. Роде обаче играе с топката. Той може да бие. Удар на Роде. Там беше много нелепо това отиграване, нали, срещу състава на Мексико. Именно Гинтер вкара един от двата гола за Бундестима. Сега отново Осман Дембеле. Отлично центриране на Дембеле. О, какъв гол! Прекрасно изпълнение. 1-0 за Борусия Дортмунд. Ето затвори надмощието си. Отново отлична игра на Осман Дембеле. Погледнете какъв спринт. И центрирането остана Адриан Рамос под топката, но тя точно в дъгата пред наказателното поле кацна на крака на Нури Шахин. И той с плътен удар с левия крак от Патунт излиза срещу състава на Байер Мюнхен за Суперкупата на Германия. Възможно за изравнителен гол сега. Разиграват там бранителите на английския тим. Много далечен удар. Този път отлична намеса обаче. Добро центриране на Паслак. Има ли кой да засече топ? Добре беше изчистена тази топка. Кабул. Добро подаване в коридор на Джон Ошей. Ще бъде ли това изравнителен гол? Не. Да видим. Не. Наистина имаше контакт. Гледаме още веднъж. Да, с левия си крак определено. Вайденфер е закачил Уайтмор. Съдията обаче дава. Това е не лоша възможност. Обамеянг дори може да бие от тук. Предпочете комбинация. Шахин, технично изпълнение на Нури Шахин. В дясно Шахин да се върне към най-добрите си времена. В момента виждаме на терена двама национали на Турция. О, 1-1! Безпомощен Вайденфер. Чудесно беше центрирането на Джермейн Лейнс. Те 1-1. Още веднъж хубавото центриране, увисна в защитата, не се превори там добре и Рамос, и вижте как Ламин Коне добре извисил се иското. Центрирането дясно от Вайденфер. Показаха колебания футболистите на Дортмунд при тези дуел, който можеше да се реваншира за недоброто си изчистване в 17-та минута. Отново Пулишич. Погледнете каква техника. Добре коридор да видим какво ще направи Шурле. Възможност. И няма гол. Специален матч. Страхотен пас на Андре Шурле. Но запази хладнокръвие Ван Анхолт.